още в нощта далеч. О, миг тържествен! Тази вечер сме събрали присъствието на много гости, приятели и родини, да отпразнуваме любовта между двама млади. Любов, която изпълва всеки ъгъл тук, на това място, под откритото звездно небе. От тяхно име и от името на родителите им ви казвам добре дошли на сватбеното им тържество. Този необятващ избор на радост и щастие пред всички времена. Нека да посрещнем младоженците с аплодисменти. Ръкопляскани, ако обичате, за младите. Това е техният ден. Единствен и неповторим. Изпълнен с най-хубави очаквания. Озарен от надеждата за хубав съвместен живот във вечния житейски кръговрат. Скъпи младоженци, знам, че душите ви го купнеят, а сърцата ви го желаят. Затова подайте си ръцете, навеки слейте вашите сърца, пътеката си редом извървете. Създайте дом и хубави деца. А сега тръгнете по символичната пътека на бъдещето. Приканвам ви да преминете от бялата. Нека съвместният ви живот бъде чист и непорочен като белият цвят. Бъдете винаги искрени един към друг. Обичайте се силно и вярно, в радост и в тъга, бедност и богатство. А сега преминете и под синята лента. Тя е синя като небето, символ е на свободата, на независимостта, означава отговорност, предполага истина. Не допускайте недоверието и ревността да помрачат живота ви. Приканвам ви да преминете и под червената лента. Червеният цвят е символът на любовта, символът на обичта. Нека пламъкът на любовта мечта е угасна. С усмивка вървете рамо до рамо, ръка за ръка, по дългия житейски друг. Извървете го до край с много радост, обич, уважение и толеранс. Уважаеми младоженци, пред вас са вашите родители. Те ви обичат и ви уважават. Те ще ви помогнат да съградите новия си живот. Затова и вие ги обичайте до края на живота си. Сега двете свати ще захранят младоженците. Сватите. Първият салък се дава на новия член на семейството. Животът ти.
горчува сватовете, ало? Курка! Как горига, бе? Ето, че дойде редът и на двамата сватове, които ще почерпят младоженците с шампанско. Нали ме им чак? Уважаеми младоженци, вдигнете чашите на любов, да бъде вечна радостта и нека в пътните години да не угасва любовта. На здраве! Изпийте съдържанието до дъно, за да няма сълзи в очите, за да можете да преодолявате всички трудности в живота. Още малко има. А сега върнете чашите назад. Колкото за повече парченцата, толкова респект, здраве и деца да има в техния дом. Ето, 2, 3. Във всяко младо семейство единият от членовете трябва да доминира, трябва да командва. Затова застанете с гръб един към друг. Застанете с гръб един към друг. Стигнете си ръцете високо. Те ще разчупят битката. У когото си падне по-голямото парче, той ще командва в къщата. Хайде, дърпай! Разбира се, че съпруга ще командва, но не само ще командва, но ще носи парите в къщата. Дойде редът и на букета. Булката иска да хвърли букета. Айде, застанете отзад. И така, още малко. Още. Елате. Браво. Още момичета да дойдат, момчета. Хайде. Хайде, заповядайте. И така. Ама вие вдигайте по двете ръце нагорите. Така. Айде още веднъж да опитаме. 1, 2, 2,5. 3. Свиди ми букета. Той е един сватбен букет има. Айде. 1, 2, 3. А сега? Какво направите? Разделихте го на няколко парчета. Гледай ги. Хитруши. Какво ще пожелаете на младото семейство? Да са живи и здрави. Ай, много деца да имат хубави дечица. Я да извикаме горчиво за младите, бе!
Са джоба в ръце, и ръце в жоба не са признава. Всички викайте горчиво! И така, това е първият рожден ден на младото семейство. Затова те ще разрежат 5-часова танка, след която ще почерпят и присъстващите деца. А сега заповядайте към тортата. От днес нататък бъдат ви едини. Навсякъде бъдете двама вие. И като сън, животът ви не ви. Сами ви нека, моля да тръхте. Честит Нека да са живи и здрави. Така, оркестър. Сега, понеже имаме гост преселец, там каза, че Амена Ердуар, Амена Ерелис. Един качак специално за гост от преселец. Айде, Ама! Люп, люп!